Основно училище Христо Ботев в село Невестино е училище с повече от 100 годишна история. В резултат на усилената работа на целия колектив, училището се утвърди като притегателен център за обучение на ученици не само от община Невестино, но и от община Кюстендил. Ние разполагаме с прекрасна материална база и високо квалифицирани учители. Доброто отношение към учениците, разнообразните извънкласни и извънучилищни дейности мотивират нашите деца с радост да посещават училище и да се чувстват щастливи. Ние работим по много проекти, сред които и проект към Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. Ежегодно организираме поне една безплатна за учениците екскурзия. Освен безплатния транспорт, закуски, плодове, мляко, учебници със средства на училището се осигурява и безплатен за учениците обяд. Училището приема и обучава ученици от 1 до 7 клас. Дайте шанс на детето си да се обучава в прекрасните условия на основно училище Христо Ботев в село Невестино.